Когато видях този ритуал, изпълнен с унижение, осъзнах, че Рим не се нуждае от мечове, за да победи. Просто трябваше да унищожи това, което съществуваше вътре в хората. Абонирайте се за канала, включете известията и споделете това видео с някой, който харесва забранени истории. Марк Аврелий Севериан стоеше на края на триумфалния лагер, където димът от горящите факли се издигаше като копринен вуал над пленените семейства. Битката бе приключила, но истинската победа на Рим тепърва започваше. Всеки народ познаваше меча на империята, но малцина знаеха за ритуала, който пречупваше духове, а не тела. Ритуалът, който римляните наричаха sub corona humiliatio, унижение под короната. Никой войник не говореше открито за него, дори императорите се правеха, че не съществува. Но Севериан, ветеран от 22 кампании, знаеше, това беше най-мръсното, най-ефективното оръжие на Рим. И за разлика от мечовете, това не проливаше кръв, то проливаше чест. Зад него пленниците стояха на колене, ръцете им вързани. Но не те бяха важните. Пред легиона бяха изправени техните съпруги, покрити, запазени, недокоснати и въпреки това в позиция по-срамна от всяка рана. Пленените мъже бяха принудени да гледат. Това беше част от ритуала. Ако някой отклони поглед, стражите го връщаха с натиск върху врата. Тук Рим побеждаваше не чрез сила, а чрез публичност. Тук Рим превземаше не телата, а спомените. Тук Рим изгаряше не плътта, а достоинството. Севериан минаваше покрай пленените семейства, оглеждайки настроението на легионерите. Знаеше, че за мнозина това беше моментът, в който осъзнаваха истинската граница между победител и победен. Не стените, не битките, а това безмълвно, тежко, горящо съзерцание. Жените стояха изправени, но крехки, смели, но треперещи от погледите. Нямаше докосване, нямаше удари. Но психологическото насилие висеше във въздуха като нажежено желязо. Това, което правеше ритуала греховен, не беше нещо физическо. Беше самият факт, че те са видени. Живите символи на честта на врага, изложени пред очите на неговия палач. Севериан усети как тишината се пропуква в сърцевината му. Щеше да бъде дълга нощ. Севериан се приближи към центъра на лагера, където стоеше дървена платформа, издигната толкова високо, че дори последният ред легионери да може да я види. Тази височина не беше случайна. Рим вярваше, че унижението трябва да бъде видяно, за да има сила. Колкото повече свидетели, толкова по-дълбока рана върху честта на врага. Пленените жени бяха изведени нагоре една по една. Не с сила, а с командване. Не с вериги, а с погледи. В това имаше нещо зловещо. Стражите никога не ги докосваха. Дори да се поколебаеше някоя, те само посочваха стъпалото със строга заповед. Пленниците бяха подтиквани да се качват сами, за да стане ясно, че Рим не се принуждава. Рим очаква подчинение. Жестоко ли беше? Да. Но Севериан знаеше истината. Жестокостта е по-силна, когато не се вижда физически. Веднъж качени горе, жените заставаха в редица, обърнати срещу хиляди очи. Под тях, мъжете им, оковани, смазани, принудени да гледат как честта им се руши, без нито един удар. Това беше табу, по-дълбоко от всякакъв физически акт. Това беше публично разрушаване на неприкосновеното. Една от жените, висока с тъмни очи, се изправи твърде гордо според римските стандарти. Не наведе глава, не показа страх. Това привлече вниманието на легионерите. Някои зашепнаха. Други се усмихнаха леко. Не с похот, а с интерес, с уважение към силата й. Но точно това беше част от наказанието. Тя не биваше да спечели тяхната симпатия. Тя биваше да бъде обезличена. Прокурорът излезе пред платформата и вдигна ръка. Настъпи абсолютна тишина. Тишина толкова гъста, че Севериан усети как косъмчетата по ръцете му настръхват. «Sub corona humiliatio», произнесе той. Ритуалът започва. Всички очи се вдигнаха към жените. Те стояха неподвижни, но Севериан усещаше как всяко сърце на платформата тупти лудо. Той виждаше как една жена стиска зъби, друга движеше пръстите си нервно, трета се бореше със собственото си дишане. Прокурорът започна да чете имената им.
не за да ги обяви, а за да ги притежава. В римската традиция, когато казваш името на пленник публично, ти вземаш нещо от него. И всеки път, когато той произнасяше име, жената трябваше да пристъпи напред на ръба на платформата, докато хиляди погледи се забиваха в нея като стрели. Пленените мъже трепереха. Някои плачеха безмълвно. Една такава сцена, без нито една проява на физическа сила, бе способна да унищожи гордостта на цял народ. Но най-лошото предстоеше. Рим имаше традиция, която не бе записана никъде. Жените трябваше да останат на платформата до пълното угасване на главния факел. Това траеше часове. Часове, в които всяка жена беше изложена пред легиона като символ на победата. Не като човек, като идеологическа трофея. Северян знаеше, това, което ги пречупваше, не беше тълпата. Беше мисълта, че съпрузите им ги гледат така, че Рим ги гледа така, че бъдещето на народа им ще помни този момент. И точно това беше най-тежкото наказание, което една империя можеше да наложи, да лиши врага от възможността да забрави унижението си. Факелът, който определяше продължителността на ритуала, гореше бавно на капки. Сякаш самият огън се наслаждаваше на унижението, което осветяваше. Северян бе виждал много неща – обезглавявания, разкъсвания от колесница, дори жертвоприношения в далечните пустини на Партия. Но нищо не оставяше такава дълбока следа в човешкия дух, както това почти безмълвно, почти церемониално разрушаване на идентичността. Жените стояха в редица. Но в редицата вече имаше промяна. Невидима, а вътрешна, разместване на силите. Някои започваха да се пречупват, други се бореха да запазят гордост, трети усещаха как погледите на мъжете им пробиват през мрака и ги изгарят повече от огъня, а мъжете, те не бяха просто свидетели. Те бяха част от наказанието. Тяхната тишина беше оръжието на Рим. Един от пленените, стар войн с посребрена брада, не издържа. Въпреки железните му вериги, той се хвърли напред, опитвайки се да достигне платформата. Стражите го натиснаха към земята, но в очите му пламтеше не страх, а отчаяна потребност да защити честта, която вече не му принадлежеше. «Татко, не дей!» проби женски глас от платформата. Мигновено всички легионери обърнаха глава. Жената, която извика, бе същата смела, високата с тъмните очи. Фактът, че тя наруши ритуала, не я спаси. Напротив, направи я център на вниманието. Прокурорът се усмихна хищно. «Виждаме първата, която не може да мълчи», произнесе той. Първата, чиято воля започва да се пропуква. Това не беше истина. Жената не се пречупваше, тя се бореше. Но римляните често объркваха борбата с слабост. Или може би нарочно ги смесваха. Това бе част от играта. Северян забеляза как жената стисна юмруци, сякаш се готвеше да издържи удар, който никога нямаше да падне. Тя не бе в опасност физически, но бе в опасност от нещо по-дълбоко, от погледите. Хиляди очи, които я разглеждаха не като човек, а като символ на сломена гордост. Ритуалът продължи. Жените не трябваше да говорят, но мислите им крещяха. Марк Аврелий Северян, който бе научил езика на мълчанието, можеше да ги чуе без да ги слуша. Защо ме гледат така? Какво очакват от мен? Какво ще стане, ако падна? Какво ще си помисли той за мен? Тези въпроси бавно изяждаха душата, много по-сигурно от меч. И точно върху това Рим бе изградил най-позорното си оръжие. Изведнъж прокурорът даде нова заповед. Пленниците да се изправят. Мъжете, оковани, се вдигнаха несигурно на крака. Техните сенки се удължиха от огъня и обляха платформата. Жените ги видяха и в този момент всичко в ритуала се промени. За първи път от началото телата им реагираха видимо. Трепване на рамене, свиване на гърдите, задържане на дъха. Унижението ставаше взаимно. Те не само бяха наблюдавани, но и трябваше да наблюдават онези, които ги обичат, докато се унищожават пред очите им. Северян тръпнеше. Това бе кулминацията, моментът, в който нищо не се случва физически, но всичко пада вътрешно. Този ритуал не беше за плътта, беше за паметта. А паметта беше нещо, което никой пленник не можеше да скрие. Факелът продължаваше да гори. Бавно, безмилостно.
а сянката му падаше като грях върху всички. Факелът вече бе изгорил почти 1/3 от маслото си, а ритуалът едва започваше да показва истинската си жестокост. Това беше моментът, в който тялото започваше да изневерява на духа. Жените стояха, но краката им трепереха. Мъжете се държаха, но очите им горяха от срам и гняв. А Рим мълчеше, защото мълчанието бе неговото най-свирепо оръжие. Северян почувства как напрежението в лагера се сгъстява. Всички легионери наблюдаваха със странна смесица от професионална хладност и болезнено любопитство. Не беше похот, не беше желание. Беше онази особена форма на човешки инстинкт, която иска да види къде е границата на нечия душа. Прокурорът вдигна ръка и даде нова заповед. Feminae in ordinem procedant. Жените трябваше да застанат в една линия, не както преди, подредени по волята на стражите, а подредени спрямо степента на тяхната вътрешна устойчивост. Но никой не им каза как да определят това. Никой не им даде указания. Те трябваше сами да решат дали са силни или слаби. И точно това беше капанът. Ако една жена застанеше напред, тя щеше да изглежда арогантна в очите на Рим, което беше опасно. Ако застанеше назад, това означаваше признание за слабост, което беше още по-опасно. Жестокостта беше в избора, не в последиците. Една по една жените започнаха да се разместват. Това беше тиха паника, стъпки, задържани въздишки, несигурни погледи към мъжете си. Те знаеха, че няма правилен отговор. Знаеха, че Рим ще ги нарани, независимо от избора. Северян гледаше внимателно. Това беше първият етап на психологическото обелване, както го наричаха старите ветерани. Човек започваше да губи неща, които никой не може да види. Самочувствие, увереност, усещане за място в света. Тъмнооката жена, която се бе противопоставила по-рано, отново реагира различно. Тя не се придвижи. Застина. Отказа да се постави в която и да било категория. Отказа да играе римската игра. И точно този отказ я превърна в център на ритуала. Прокурорът се приближи до нея бавно като хищник, който се наслаждава на момента преди удара. Но удар нямаше да има. Ритуалът забраняваше физическо насилие. Интересно, прошепна той достатъчно силно, че всички да чуят. Жената, която не знае мястото си, жената не трепна, не отмести поглед. Тя гледаше право в него, но не с омраза, с нещо по-опасно – достоинство. Това вбеси мнозина легионери. Достоинството беше ресурс, който ритуалът трябваше да изтръгне. Прокурорът направи крачка назад и даде знак. Двама стражи, отново без да я докосват, застанаха зад нея. Тя остана сама в центъра на платформата. Пленниците долу потрепнаха, защото знаеха какво означава това. Следваше най-позорното от всички изпитания – съзерцението. Прокурорът говореше «Omnes oculi neam». Всички очи върху нея. И хиляди очи наистина се обърнаха към жената. Тя стоеше неподвижна, но вътрешността й се късаше. Не заради тълпата, а заради мъжа й. Веригите му дрънчаха, тялото му се свиваше, очите му смесваха гняв, болка и вина. Този момент беше сърцевината на ритуала. Жената изпитва срам, защото знае, че мъжът й не може да я защити. Мъжът изпитва срам, защото знае, че тя страда заради него. Рим, без да докосне никого, разрушаваше бракове, семейства, племена. Северян усети как въздухът трепери. Никой не говореше. Факелите горяха. Нощта чакаше своята победа. Жената най-накрая пречупи тишината, не със звук, а с едва видимо свиване на устните. Само толкова. Но за ритуала беше достатъчно. Прокурорът се усмихна. «Инципимус», обяви той. «Започваме истинската част». А това означаваше, до изгасването на факела, жените щяха да бъдат принудени да стоят под тежестта на хиляди погледи, докато гордостта им се топи побавно и от маслото на пламъка. Тази нощ нямаше да пречупи телата им. Тази нощ щеше да пречупи историята им. Факелът продължаваше да гори бавно, с онова мъчително лениво колебание на пламъка, което сякаш нарочно удължаваше страданието. Пленниците стояха изправени, повече от половината вече на ръба на силите си.
Някои трепереха, други се клатеха леко, но никой не падаше. Не защото можеха да издържат, а защото знаеха, че падането пред жените им би било още по-срамно. Северян виждаше всичко това като на сцена. Нощта превръщаше лагера в амфитеатър, в който човешката психика бе главният актьор. Нямаше мечове, нямаше кръв. Имаше само погледи, тишина и онзи ужасен, безпомощен ритуален ритъм, който разбиваше гордостта по-болезнено от всяка рана. Прокурорът отново се приближи до платформата. Той вдигна ръка и заговори с студен тон. «Tempus est confessionis». Време е за признания. Думата «конфесио» не означаваше това, което би означавала в църквата векове по-късно. В римския ритуал тя означаваше принудително разкриване на душевния разпад. Без физическо насилие, без удари, само с сила на погледите. Една по една жените трябваше да застанат на предния ръб на платформата, не да говорят, не да признават думи, а да покажат на легиона в какво състояние е тяхната воля. Рим вярваше, че унижението е най-чисто, когато е доброволно изразено, дори когато е провокирано. Първата жена пристъпи напред. Тя се опита да запази лице, но Северян видя как долната й устна потрепна. Това беше достатъчно. Легионерите не се засмяха. Ритуалът го забраняваше, но в очите им се появи онзи особен блесък, болезнено любопитство, почти научно наблюдение на чуждото страдание. Втората жена запази контрол, поне така изглеждаше. Тя стоеше изправена, неподвижна, с лице, което бе превърнало самоконтрола в броня. Но стражите, които бяха обучени да наблюдават, видяха нещо, което останалите не можеха да забележат. Лекото свиване на пръстите и прина, което издаваше вътрешна паника. Третата жена не издържа. Сълза се стече по бузата и прин, само една. Но това беше моментът, който ритуалът чакаше. Една единствена сълза беше по-силна от целия арсенал на легиона. Легионерите гледаха в пълна тишина. Пленниците долу се разтърсиха от невидим удар, не физически, а морален. Северян знаеше. Тази сълза ще се помни цял живот от всички, които я видяха. Но най-страшното тепърва предстоеше. Прокурорът се обърна към тъмнооката жена, тази, която не се бе пречупила досега. Той я повика с жест. Тя пристъпи напред, спокойна, дори предизвикателна. «Номен туум», каза той. Тя не отговори. «Номен», повтори той потвърдо. Жената го гледаше право в очите, а после, с най-малкото, почти незабележимо движение на главата, отказа. Прокурорът се усмихна бавно, незлобно, не садистично, а удовлетворено. Защо? Защото ритуалът бе построен така, че непокорството да бъде наказание само по себе си. Той се обърна към легиона. Тя избира гордостта. Нека гордостта й бъде видяна. И даде знак. Пленниците бяха накарани да застанат още по-близо до платформата, така че вдигнатите факли да осветят лицето на жената напълно. Хиляди очи се впиха в нея като куки. Това беше кулминацията на унижението. Не действие, а наблюдение. Не докосване, а експониране. Не сила, а поглъщане от погледи. Жената издържаше. Но Северян видя първата пукнатина, разширяването на ноздрите ти, като на човек, който се задъхва вътрешно. Това беше началото на падението. Не драматично, не шумно, а тихо, почти незабележимо, като прах, който се сипе от статуя. Прокурорът прошепна: «Omnia videre discimus». Учим се да виждаме всичко. Факелът продължи да гори. Нощта беше безкрайна. А ритуалът тепърва навлизаше в най-мрачната си фаза, фазата, в която пленниците започваха да губят не само честта си, но и идентичността си. Факелът беше вече преполовен. Пламъкът му трептеше и хвърляше сенки, които се удължаваха като черни пръсти върху земята. Римските стражи не говореха, пленниците не смееха да дишат, жените на платформата стояха изправени, но от всяка част на телата им изтичаше напрежение, което вече нямаше къде да се крие. Северян знаеше. Това беше моментът, в който ритуалът преставаше да бъде просто унижение и се превръщаше в пречупване. Тук Рим не се стремеше само да покаже надмощие. Той искаше да изтрие вътрешните опори на един народ. Той искаше да превърне честта в пепел,
Прокурорът отново вдигна ръка. Темпус пермутационис. Време е за размяна. Размяна? В пленническите ритуали това означаваше едно. Жените и мъжете разменяха позициите на наблюдение. Жените трябваше да гледат мъжете си отблизо, докато мъжете се качваха на ниския подиум срещу платформата. Това беше най-древната форма на позор. Всяка страна ставаше свидетел на слабостта на другата. Стражите подканиха жените, не с удари, а с строги жестове, да слезнат от платформата и да застанат пред мъжете, лице в лице, на разстояние, което не позволяваше укриване на емоции. Жените трепереха. Някои хълцаха тихо, други се държаха, но очите им блестяха от ужас. Тъмнооката жена слезе последна. Тя вървеше бавно, с странна смес от решителност и отчаяние. На пръв поглед изглеждаше силна, но Севериан, който бе виждал хиляди пленници, разпозна онзи фино прикрит страх, който само най-смелите носят. Страх не от смърт, а от това да бъдеш видян в уязвимостта си. Когато жените застанаха пред мъжете, прокурорът даде същинската заповед. Виде фацием еюс. Гледай лицето му. И така започна най-тихата, най-жестоката част от ритуала. Мъжете стояха оковани. Жените без вериги, но свободата им не означаваше сила. Напротив, тя ги лишаваше от оправдание. Те не можеха да се скрият зад вериги, не можеха да отстъпят. Те трябваше да гледат и да бъдат гледани. Една жена коленичи, не по заповед, а от изтощение. Но жестът беше възприет като признаване на поражение. Легионерите не реагираха, ритуалът забраняваше да се коментира. Но атмосферата се промени. Мъжът й извика задавен: не дей да падаш. Думите му се отразиха като удар. Жената заплака. Скри лицето си. Това беше първото истинско пречупване на вечерта. Не контролирана сълза, не дребно трепване, а отказ да издържи погледа на собствения си мъж. Това беше видът унижение, който не можеше да бъде забравен. След нея друга жена се срина, не физически, но вътрешно. Усетила отчаянието в очите на съпруга си, тя обърна глава, сякаш не искаше той да види страха, който я изяждаше. Този жест бе още по-тежък от падането, но тъмнооката жена, тя остана изправена. Тя гледаше мъжа си право в очите, а той трепереше. Не от гняв, не от страх, а от факта, че неговата жена трябваше да бъде силната за двамата. А това, в ритуала, беше най-жестоката рана за един пленник. Севериан усети нещо странно. Неуважение към врага, не състрадание, а почит към жената, която стоеше срещу самата империя с празни ръце и пламък в очите. Прокурорът също го видя. И това го раздразни. «Ноли супербус есе», каза той тихо. «Не бъди горда». Жената не помръдна. Прокурорът даде знак. Стражите приближиха мъжа и още по-близо, така че той да бъде принуден да гледа в очите на жена си от разстояние на дъх. Това беше ново ниво на наказание, да си свидетел на собствената й смелост, която се превръщаше в твоя слабост. Мъжът затвори очи. Жената потрепна ги за първи път тази вечер. Това беше пречупването, което ритуалът чакаше. Не нейното, неговото. Той не издържа да я гледа. Той не издържа да види силата й. И тя се счупи от това. Тишината около тях беше като погребален саван. Факелът гореше, хвърляйки червени отблясъци върху лицата им. Ритуалът бе достигнал своя апогей. А Севериан знаеше. Оставаше само последният етап – заличаването на имената. Факелът, който определяше съдбата на пленниците, бе изгорял почти до края си. Маслото в него пукаше тихо. Сякаш самата нощ се задъхваше от напрежението. Тълпата легионери стоеше неподвижна, макар че много от тях вече бяха уморени, но никой нямаше право да покаже слабост пред врага. Пленниците от своя страна бяха пречупени, дишането им беше тежко, а телата им подгизнали от пот и унижение. Само един човек изглеждаше почти спокоен – Марк Аврелий Севериан. Той знаеше какво предстои, знаеше, че най-страшното идва накрая. Прокурорът се изправи пред всички и протегна ръка към угасващия факел. Ултима парс, последната част. Лагерът замръзна.
Последният етап на ритуала се наричаше Extinctio Nominis – угасване на името. Това бе най-позорното действие в цялата римска психология на войната. Не отнемаше живот, не чупеше кости, то отнемаше смисъл. Защото според древните племена, които Рим покоряваше, името беше душата на човека. Да бъдеш лишен от него означаваше да бъдеш лишен от история. Прокурорът започна да обхожда жените една по една. Той ги гледаше дълбоко, сякаш търсеше нещо в тях. Последното зрънце достоинство, което можеше да бъде стъпкано. «Коя си?» прошепна той на първата. Жената отвори уста да каже името си, но звук не излезе. Тя се задави от собственото си дишане. Това беше показание само по себе си. Стражите удариха с копията по земята, не като наказание, а като знак, че тя е загубила името си. Втората жена опита да произнесе нещо, но думите се удавиха в сълзите й. Третата падна на колене и прикри устата си, сякаш самият звук на името й я плашеше. И всяка от тях бе белязана със същия звук на копията, удрящи ритмично земята. Но тъмнооката жена, тя стоеше последна в редицата. Тя бе единствената, която не показа външно пречупване. Прокурорът я доближи. Погледът му беше студен, но внимателен. Той не се интересуваше дали ще каже името си. Интересуваше се дали ще се бои да го каже. «Коя си ти?» попита той, този път по-високо. Тя не отговори. Прокурорът наклони леко глава, жест, който показваше раздразнение. «Името ти. Кажи го». Тя вдигна глава и го погледна право в очите. За миг времето спря. Легионерите изведнъж осъзнаха, че гледат не просто пленница, а човек, който се държи по-смело от мнозина войници. И това беше проблем. Рим не търпеше такива хора. Прокурорът се обърна към нейния мъж. «Ти го кажи тогава». Мъжът потрепери, силно, почти болезнено. Веригите дрънчаха по ръцете му като осъждащи камбани. Той отвори уста. Тишината в лагера стана нетърпима. Но звук не излезе. Той не можеше, не смееше. Не защото се страхуваше от Рим, а защото се страхуваше от това, което ще направи с нея. Да произнесе името й пред легиона означаваше да я изложи още повече, да я предаде, да я превърне в символ на падение. И той не можеше да го направи. Прокурорът се усмихна, бавно, с победоносен хлад. Тогава и двамата сте безимени, и двамата сте загубени, и двамата принадлежите на Рим. Стражите вдигнаха копията и удариха земята едновременно. Звукът отекна като гръм. Това беше моментът на окончателното заличаване. Тъмнооката жена трепна за първи път тази нощ. Мъжът й се пречупи напълно, рухвайки на колене. И Рим, без мечове, без кръв, без сила, победи. Пламъкът на факела угасна. Северян затвори очи. Той бе виждал много ритуали, но никой не потъваше така дълбоко в човешката душа. Жените бяха загубили имената си, мъжете – честта си. А Рим, както винаги, бе спечелил войната, преди още да започне следващата.